нямаме място в това предаване, защото сме участвали вече в друго реалити. Така, прав си. Когато си прав, господари. Жените не си харесват мъжа това, което е, а това, което ще стане след време. Повярвай ми. Умните жени виждат потенциал в един мъж. И затова се влюбват. Риба! Ивайло, какво не обичам да ям? Риба! Ох, и тези мишки са, тия пъхове са, ако му хапя, аз какво ще... И това дете, ох, да. Ай, сега и аз ще се разплача. Здравейте, влюбени гълъбчета! Днес при мен е четвъртата отпаднала двойка. За жалост не очаквахте да са тук. Те са най-коментираната и най-колоритна двойка този сезон в Един за друг. И днес ще разберем дали Ивана и Ивайло могат един без друг. Добре дошли! Здравей! Здрасти! Как сте? Добре сме, още не знам къде се намираме, но трябва време, най-вероятно. Да, малко така не бяхме настроени да излизаме от играта, но... Аз съм сигурна, защото все пак сте една от най-коментираните двойки този сезон. Доволни ли сте от представянето си или... Доволни сме от представянето ни. Можеш и по-добре да се представиме. В игрите става въпрос, но да, доволни сме. Щяхме да сме по-доволни, ако бяхме останали. Да, нашата цел беше да стигнем колко се може по-напред. За жалост не успяхме да се спасиме, но от показаното до тук, особено накрая вече, сме доволни. Тя последната церемония не завърши особено добре за вас. Какво се случи там? Защо така стана? Имате ли някакво обяснение? Защо никой не гласува за нас ли? Да. Защо? То реално София и Тихомир са единствените хора, които ви подкрепиха. Това се питаме ние през целия сезон, какво се случва и какво сме им направили на тия хора. Не успяхте ли да поговорите с тях? Говорихме с тях, с всички сме говорили, с всички сме били приятелски настроени. Ние нямаме проблеми с абсолютно никой във вилата. Те какви проблеми имат с нас, очакваме не успяхте да разберете. Аз специално не разбрах какви проблеми имат с нас. Ти разбра ли? Не разбрахме какви са истинските и реалните проблеми. Те говориха постоянно едни неща, които... неверни доводи. Неверни доводи, небивалици, които не звучаха за сериозен довод. Затова да се настроят така срещу нас. И реално не разбрахме истинската причина зад тази настройка на групата. Тази настройка от ден едно ли беше към вас? Не. Специално? Не, определено не. В началото всичко беше страхотно. Ние си бяхме една групичка жени, той участваше в една групичка мъже, съответно мъжете на жените, с които аз се събирах. Беше много забавно, много готино. Аз не съм имала проблеми с никой, с нито една жена. Усещах, че има една жена, две, които не ме харесват, но това е нещо нормално в крайна сметка. Във вилата и навън винаги има някой, който не те харесва без причина, но съм била над нещата. За мен всичко се промени, за нас всичко се промени след играта с канчетата. Това ли беше камъчето, което преобърна? Странното е, че аз бях в една група, много голяма група от хора, които на последния съвет не ни подкрепиха и се обърнаха срещу нас. Аз бях много близки отношения с Румен, Венци, Крис, Денис, хора, които на последното гласуване... Това разочарова ли те? Очакваше ли го да се случи? Аз го очаквах, защото виждахме последните дни как върват нещата, но в първи момент, когато разбрах, че така имат, дори самия Крис нощи каза, жените им ги потикват към това нещо, тогава се разочаровах, защото хора, с които си бил много близък 10-15 дни, заради причини, които не са дори свързани с теб, те се настроят против теб и в този момент така леко изпитах разочарование, но не беше нещо, което да не очаквам. Аз мога да проявя разбиране и да разбера Крис защо е поступил така, макар че аз лично не бих
реагирала и не бих постъпила като тях. Ако аз имам проблем с някого, няма да забрана на мъжа ми да комуникира с мъжа на съответната жена, примерно. Или дори с двойката, не знам. А ти си комуникирала с... Аз с Маги нямам проблем и нямам конфликт. И не знаех, че Маги има проблем с мен до тази игра. След тази игра Софи каза, да, тя има проблем от 3 дена с теб. И аз не съм го разбрала. Не знам как се е случило. Но и тя не е дошла да Тя не е дошла да каже нищо. Никога не е... Никога през цялото време, в което сме били във вилата, тя лично не е казала, аз имам проблем с теб с това или не ми харесва това. Не се е случило. Така че... То по принцип има една традиция там и като застанете на телевизора и хората, които не сте очаквали, нали, да гласуват за вас и си мислите, че ще ви подкрепят малко така. Те не те поглеждат. Те не могат това съм го живяла и затова ми е смешно така. В момента. Да, на последния съвет, когато... Не съвет. Така, на последния телевизор или как? На последната церемония. На последната церемония, на последната елиминация. Влизайки в стаята, поглежда всички как са се наредили на диваните, нали? И всеки гледа така. И всеки така. И ти гледаш и... Да. А да не говорим, той е прав, че... За негонен бяга, те не могат да погледнат в очите. Това беше още 2 дни преди това. Влизаш в кухнята, добро утро. Така, избягва се абсолютно не бяхме духовен контакт. Само на име, бяхме в действителност. Никой не ни забелязваше, толкова бяхме невидими. Вие бяхте изправени срещу Елизабет и Йордан. Какво мислите за тях? Ели ми е приятелка от ден едно. Много сме близки. Това, което мога да кажа, че ме изненада това, че те не гласуваха предния път за нас. Не ни подкрепиха, да. Но в крайна сметка това е една игра. Това ще има някаква стратегия. Да. Мислиш ли, че нейното е било чисто стратегически ход тогава? Не мисля, че нейното въобще е било каквото и не е било нейно решение. Аз мисля, че това гласуване е било решение на мъжа й. Аз лично на Данчо. Данчо не го разбирам, не разбирам неговите доводи, не разбирам неговото мислене. Опитах се няколко пъти да поговоря с него, да поговорим върху нещата, които се случват в вилата, така да види обстановката, но той си има негово виждане за играта, не се интересува от нищо и от никой, не се интересува дали ще излезем, дали ще остане в вилата, не се интересува въобще от това, което се случва, и така за мен беше странно, че не ни подкрепиха, защото аз така имах доста добри отношения с него и до последно, допреди да излезнем, продължавах да имам много добри отношения с него. Така доста си комуникирахме през последните дни, но... Какво се случва, не знаеме. И кой дърпа конците? Там трябва да има някой, който дърпа конците в цялата работа. Има една обособена група. Сега точно в самата група те се опитват един на друг да се не знаем точно, нали, кой е човека, който дърпа конците, но обособената група е между Светло и Сияна, Марго Крис и Мишето и Венци. Това е основното ядро и към тях е плаващ елемент Румен и Илана. Защото те са хора, които във всеки момент могат да гласуват срещу всеки един. Те не се съобразяват с приятелства, не се съобразяват с оговорки. Те са си малко свободни електрони и по-скоро на където духа вятъра, натам са те. Не, те бяха искрени, казаха, че имат стратегия да гонят всички силни двойки, така че аз тях ги разбирам. Никога не са крили. Няма значение дали те харесват или не. Ако си силна двойка, ти си аут. Абсолютно. И плюс това, ако не вземеш страна, всички знаем, че в един даден момент просто да, за това всички взимат страна. Точно така. Защото ако има 3 души, които имат някакво мнение, другите трябва да са там. Да. В затвореното общество. В затворения кръг. Да. Иначе и ти си следващия. Абсолютно. Пътник. И най-вероятно това, че никой не ни гласува, е точно това е причината. За да не са следващите... Причината е това, че има една обособена група, която иска да гласува срещу нас, а другите просто ги следват.
тази обособена група, нали, ще дойде момент, където ще трябва да почнат да се самоизяждат. Да. Със сигурност този момент ще дойде. В тяхните глави представата, че те ще стигнат четирите двойки до финала и няма да се наложи да се гласуват един срещу друг. Но ако вчера ние имахме късмет, бяхме си взели играта, имах малко повече късмет, съм сигурен, че ще да се променят, но за жалост не успяхме да вземем тази игра. За жалост сме тук и даваме интервю. И сега даваме интервюта. Вие 2 седмици бяхте духове. Колко трудно беше за вас да гледате отстрани игрите? И всичко. Беше безумно трудно. Ситуацията въобще не беше лесна, защото и без това, когато играехме игрите, не ни харесваха много. Вие като не сте играли игрите, не са ви харесвали? Да, защото когато играехме игрите, ние бяхме трети в генералното класиране. И това не се харесва нормално. Естествено. Да. Когато не играеме, защо ще трябва да седим там? Те не искат навънка, така че... Да си дух всъщност е много по-трудно, отколкото изглежда. Хората мислят, че си на почивка, почиваш си, не играеш игри, не се напрягаш, но всъщност е много трудно, защото седиш отстрани, не можеш да вземеш участие, другите се прибират от игри, комуникират си за тези игри. А вашата комуникация беше ли по-различна, когато не се състезавахте с другите двойки? В смисъл комуникацията ви с другите? Не, беше по-трудна. Едно, защото беше след играта с канчетата и другото е, че когато не играеш игри, ти не си в тази емоция. Ти можеш да изкоментираш малко и нищо. И дотам. И си дотам. И можеш само да слушаш. Те могат да си споделят техните емоции, кой как е играл, кой какво е почувствал, кой какво е видял. Ние не можем. Отделно от това, ние през цял ден сме отделени от тях. Ама вие сте спортисти. И двамата сте спортисти, много добре знаем за едни спортисти колко е трудно просто да седиш и да гледаш отстрани и да не можеш да направиш абсолютно нищо по въпроса. Да. Още повече, че игрите, които се паднаха през период, в който ние бяхме духове, бяха нашите игри. Много яки. Пропуснахте игри, които сте искали да играете. Да, имаше много игри, които искахме да играеме и нямахме тази възможност. И беше още гледахме само на телевизора и беше трудно, да. А кое е по-трудно? Да нямаш право да играеш или да нямаш право на глас? По-трудно е да нямаш право да играеш, според мен. Да, защото гласа толкова не е от значение. Не от значение. Ние сме в този формат с една единствена цел да играеме, за да се забавляваме, да се опознаем и да станем по-добри един към друг. Така че най-важно за нас беше да играем игрите, не толкова да гласуваме и да участваме в някакви нашата идея, въобще, когато влезахме в предаването, никога не е била да създаваме групи, да се опитваме да настрояме хората ни срещу друг, да се опитваме да гоним определени двойки. Нашата идея... Нямахме такава стратегия, въобще нашата стратегия беше да си взимаме игрите и така да вървим напред. Да, да създаваме приятелства истински, не с прикрити зад някаква цел. И затова не се вписахме и в групировки, така че... Мислите ли, че има нещо друга причина, по която вие да не успяхте да се впишете вътре? Факта, че идвате с повече опит, вие идвате и от друг формат. Това също плаши хората. Дали сме се вписали или не... Аз имам друга гледна точка, защото до момента, в който дойде играта с канчетата, допреди това аз не съм се чувствала, че не съм вписана в обстановката. Ние сме били близки с много хора, общували сме, били сме постоянно заедно, забавлявали сме се, имам общи планове с хора, с жени от вилата за живота след това. Това не е невписване. Просто не знам какво стана. Истина е, че още на втория ден ни казаха, че един вид ние нямаме място в това предаване, защото сме участвали вече в друго реалити и нямаме право да взимаме телевизионното време на останалите двойки. Така. Това беше буквално едно към едно. Това от конкретна двойка. Има ли смисъл да питам кой? Ще се сетиш. Изразът беше това не вие... точка. Да, стига сте това да не ви е другото Това да не ви е другото реалити. Другото реалити. Стига сте ни взимали телевизионното време.
Така че още от ден втори на То реално преди да станете духове имаше една много различна игра, която така нажежи цялото положение. Защо мислите, че тогава ви нарочиха? Коя игра? Бомбите. За коя? За Да, за бомбите ли? бомбите. точно Ами бомбите, то ние си бяхме нарочени. Ами- Ние бяхме нарочени още тогава. Още Ние да. го знаехме, че така ще стане. В смисъл, това не беше изненада вие- за нас. Още преди играта ние знаехме, че има договорки с някои... Защото те тогава много се опитаха да ви изкарат от играта. Да, те така ни напъваха много. Тогава доста после, така ви имаше нададоха. имаше оговорка да ни атакуват нас с бомби и да се опитат да ни изкарат още тогава. Не се получи. И чакаха с нетърпение втори шанс. И оле-мале. Ама те през цялото време са чакали да стъпите на криво, аз така го разбирам. Да, нормално. Чакаха да дойде играта, в която... Реално, ако не беше тази игра с канчета, която други хора да решат съдбата ни... Халбите с водата. Да, с водата. Да. Може би много дълго време нямаше да имат възможност да ни спрат на телевизора, защото ако ние си взимаме мъжка, женска и двойна игра, няма как да излезе Няма на вече как телевизора. да- Плюс това ние добре играхме и на залозите, така че реално тази игра с самите халби ни елиминира. Социалната игра. Да, то вие бяхте масовия отговор на въпроса, коя двойка не е модел за поддържание. Да. Защо ви посочиха вас? Ами, Какво означава? Какви са критериите за тях? така, първо да обясним, че този отговор излиза процентно, а този процент може да излезне само от много малка група от хора, ако останалите гласове бъдат пръснати между останалите двойки. В смисъл от В конкретния- 6 човека, ако от 6 човека не е двойки, 6 човека, ако отговорят Ивана и Ивайло, В това е един и верният същи отговор, това излиза, че е верният отговор, ако останалите гласове са пръснати. Точно това се получи и на отговора на въпроса коя двойка не е един за друг. Отговорът беше даден от 6 човека. Пак ли бяхте вие? да, Да, естествено, че сме ние. Ние не Но- сме един за друг. да. Но след като сме излязли от играта, има въпрос коя двойка най-много се обича. Сме били пак ние. Което е парадокс, как може да не сме един Малко за друг, пък да се противоречие. обичаме. Да, това е... В крайна сметка, двама души, за да са заедно, какво е важно? Да са на една възраст, да са на едно социално положение, да са... Какво? Важно е да се обичат. Важно е да се обичат. То трябва да има химия, трябва да има привличане. Ами именно, това е важно да се обичат. Нищо друго не е от значение за една връзка, за една двойка. Вие смятате ли, че не сте достоен, пример? Не сме и достойни какво? да играем играта, не? Като цяло изобщо. Че не сме Изцялостно. Че не Че сме не сте един за достоен. друг ли? Че Ми не да, сме... да, че Ми не сте достоен, смятаме. пример. Ако това беше нашата идея, че ние не сме достойни и че нашата връзка не е окей, сигурно нямаше да сме заедно. 3 години по-късно. 3 години по-късно. Ох, Боже. А вие се опитахте да го... Вие не сте показвали по никакъв начин, че не е да не сте един за друг. Аз не... Какво им пречи на другите? Не мога да разбера. Възрастовата, на игрите. възрастта ли е, разликата във възрастта ли е, какво? Най-вероятно има нещо, което им пречи, но какво е то, може да отговорят само те. Дали е разликата във възрастта или не знам, Те ви посочиха вас и, че стратегията ви е по-важна, отколкото отношенията. стратегията. Да, това така ли е? Ние сме двойката, която няма стратегии. Влезахме да се забавляваме, влезахме да си играем играта един за друг като двойка, да покажем, че се познаваме достатъчно добре, да покажем, че работим достатъчно добре в екип. И не сключвахме. Не работим много добре в екип, ако трябва да бъдем честни. моменти сега. Но Сега на моменти беше това е идеята. идеята. Да, това е идеята, нали? Там да разбереш какво е важно и на какво трябва да наблегнеш. Ние разбрахме, че всъщност нашата комуникация, не че няма комуникация, но не е правилната комуникация, което е добре, защото е нещо, което ще ни помогне в реалния живот. А според вас колко важни са отношенията вътре в вилата с другите двойки? Отношенията с другите двойки е много важна, но колкото и да е важна, да са важни отношенията, важно е да си човек.
Това не знам, ако го разбереш. Значи, реално в тази игра има два варианта за игра. Или да си много добър в игрите и да не попадаш на телевизора, или да си много добър в социалната игра. Под много добър, разбирай, или трябва да си манипулатор, или трябва да си много такъв, който те харесват всички, което е невъзможно. Те харесват 13 двойки еднакво. Аз забелязах нещо. Извиня, че те прекъсвам, но аз не мисля, че този формат е това е идеята. Идеята е да двойките да покажат колко добре се справят в живота с игрите и по принцип не толкова колко добре се справят с другите. Това не е... Да, но пак е част от играта. Ето, виждате какво става. Едно малко ядро и край. И до там. То просто е част от играта. Ядрото, ако е задвижено от любов, истината ще е друга. По принцип, да. Аз забелязах едно нещо. Сега сякаш имаше някаква надпревара между Сияна и Светлю и Маргото и Крис. Кой да ви сипе повече вода. Това обиди ли ви вас? Вие забелязахте ли го изобщо? Че имаше като че ли някаква надпревара между тези две двойки и да ви сипат? Мен специално не ме изненада. Специално за Сияна не ме изненада. За Маргото ме изненада. Както вече казах, аз на тази игра разбрах, че Марго има проблем с мен. Да, това е реално момента, в който ти ден разбираш. преди това седеше зад мен и си ми въртеше косата така и си говорехме. Как мога да разбера, че тя има проблем с мен? Аз проблем с нея нямам. Няма скандал, не се е случило нищо между нас, така че искам и аз да разбера какво се е случило, защото аз проблем с нея нямам. А ти все пак не успя след този момент да разбереш какъв е нейният проблем от 3 дни? Истината е, че след тази игра имаше съвет. На този съвет аз бях готова и казах, че искам да разговарям с хората, с които имат проблем, но единствените хора, които имат проблем с мен, са Сияна и Маргарита. И съответно те заявиха доста категорично, че че те не желаят да разговарят с нас, че това по никакъв начин и по никаква причина не би се променило и отказват въобще комуникация. След това заявление аз не мога да хода да преминавам техните граници и техните лимити. Ако те са казали аз не желая, това ще бъде абсолютно... Това ми е малко бягане от отговорност. Не знам. Ти го казваш. На такова ми звучи. Дали е така, само те си знаят. Не знам. Когато отидеш да попиташ някой нещо директно и той ти казва, че не желае, въпреки че има какво да каже по темата, за мен е абсолютно бягане от отговорност. Значи, никога не са се обърнали да кажат, вижте сега хора, ние живеем в тази къща, така седят нещата. Това не е било никога. Ние никога няма да бягаме от разговор, от комуникация. Няма проблем. Който е пожелал да говори с нас, винаги е говорил. Да, аз съм ходила да говоря. Ако нещо съм решила и съм видяла, че не е било правилно, винаги съм ходила и или съм се извинила, или съм дала някакво обяснение, или съм казала моята идея и моята гледна точка. Ще видим. Може и да се разрешат тези проблеми вече, като всички излязат. Кой знае. Тогава може и да решат да проговорят. Аз проблеми за решаване вече играта е приключила. Ама ние проблеми с тях нямаме. Ако те искат да решават някакви проблеми с нас, няма проблеми. Ние нямаме проблеми с никой. Аз исках да се върне да ги разрешат тия проблеми, но не успях. Искаш да се върнеш да играеш, да ги разрешиш с игра. Да, набързо. Ще видим, може да има и връщане, кой знае. Няма да има връщане този сезон на двойки. За съжаление. Ще видим, може и да има, може и да няма. Пък ако има, ще имаш тази чест да отидеш за реванш. Да. Вие бяхте на първата двойка в историята на един за друг, която е санкционирана за подсказване. Смятате ли, че това е фейрплей? Защо го направихте тогава?
Ние защо сме го направили? Ами, да. Значи, ние не сме направили нещо. Аз го направих и то не беше подсказване, беше моя реакция, която въобще не мисля в момента. Той хвана, ако не се лъжа, меда и аз казах не бе. Беше някаква реакция, която той дори не е чул, но това си е нарушение, защото е един вид подсказване, ако кажеш не, и бяхме санкционирани. Но не мога да кажа, че е имало подсказване. Не съм го направила така. Не. Нали? Да, беше видно. Реакция. От продукцията веднага нали, ми казаха, това така не можеш да правиш. Почнах даже да си върта главата, само да не реагирам, защото аз съм много така експресивна. И да, гледали са след това играта пак и Емо даже излезна пред всички и каза, че не е било подсказване, била е реакция, неволна, но независимо от всичко, нали, е редно да ни накажат. Така че това с подсказването е малко преувеличено. Това беше отново, нередно, но... отново насъдена пропаганда, лъжа от същите двойки. Ходеха, говореха, че ние лъжиме, майме в игрите, нещо, което ще се види в тяхните игри. Още преди това. Нещо, което се види в тяхните игри, те го правят постоянно, но бяхме ние санкционирани за нещо, за което един вид е подсказване. Няма проблем, така са решили. Ние си понесохме наказанието. Аз имам един ваш много любим момент, който е Господарио, ти сещаш ли се? С тази подсказка. Ти сподели, че теб много ти харесва Ивана да ти казва Господарио. Да. И дълго си чакал този момент. Да. Защо е толкова специално това обращение? Не, това беше просто базик в шега. В развитието на играта. Той имаше и други такива забавни отговори, или не знам как... Пляскането при събуждането беше велико. Всички тези неща много ми харесаха. Друго си е да ти пляскат. Друго си да ти пляскат, да ти отварят вратата, да те съобщават. Ако можех да ги избереш, ще ги избера всичките. Но трябваше да се придържаме към две, така че това беше един забавен момент, естествено, който е в кръга на шегата. Разбира се. На тази игра аз си спомням, че първата тениска беше да ходиш на 4 крака. И понеже нашата стая на втори етаж, и аз се чудех, естествено не я взех тая тениска, беше последната, която взех, защото аз си представях как трябва да върва на 4 крака, носейки му закуска, отваряйки вратата по стълбите. Викам, това е невъзможно, тази тениска няма да я взимам до последно. Грешка, трябваше да взимаш всички наред и да фърляме, а не си ги пробираш. Много си мил. Без коментар. Просто. Вие доказахте сами на себе си, че сте един за друг. Нещо, което вътре успяхте да научите по-различно един за друг. Нещо, което ви изненада. Давай, кажи. Ти какво научи нещо добре, защо ново? чакаш аз да отговоря? Отговори един път ти. Кажи ти какво научи нещо ново за нас. И след това ще какво кажа. успяхте да си докажете вътре? Ох! Дами и господа, този епизод върви на семейен скандал. Това не ми харесва. Нещо, което научих е, че конкретно за мен аз трябва да бъда по-спокоен в игрите. Защото така не бях свикнал да губа по принцип в какъвто и да е вид състезания. Аз съм учен години наред, че трябва да побеждаме да съм първи. Това беше нещо, с което трябваше да се преборя, защото у нас не костваше много такива излишни скандали, защото като се изнерва аз, нормално да изнервям и нея. Почвате да се джавкате. Да, и това беше нещо излишно, а и отделно от това внасяше напрежение по време на играта, което така ни костваше някои от игрите. На последната игра вече, естествено, когато го осъзнах това нещо, играта с тръбите, на която не успяхме да се върнем в игра, действахме много по-синхрон, нямаше, нали, не се изнервях, независимо как вървеше играта.
Така че това е нещо много важно за мен, което научих и смятам, че можем да го пренесем в нашия семейен живот, защото спокойствието винаги е нещо, което е плюс в една връзка. Друго нещо, което така не научих, но си потвърдих за нея, че тя е по-спокойната в такива ситуации. Да, уравновесена в такива ситуации, защото аз съм по-експресивен, по-избухлив. Тя успяваше и се умяваше да запази спокойствие, да не се изнервя, да не се караме допълнително. Нещо, което и аз естествено искам да правя за в бъдеще. Научи ли се да губиш? Това е нещо, което не може да се научиш да губиш никога в живота, но се научих да приемам по-тежко загубите. По-леко. По-леко. Може би да се примиряваш, че понякога... Научих се със сигурност да се примирявам, че не всеки път може да спечелиш, не всеки път може да бъдеш първи. Това е нещо, което със сигурност ще пренеса и ще взема и в реалния живот. Но да, определено там се научих да понасям загубите по-леко. Това е много важно. Това е нещо, което е много важно. На мен беше голям проблем преди участваме в един за друг. Добре, ти като спортист толкова време не си ли се... така. Не си ли се учил да губиш? Да знаеш, че понякога просто няма как да си се на върха, знаеш, че няма как всеки път да са все победи. Всеки спортист би трябвало в спорта не винаги има как да си първи и да побеждаваш, но ако не си първи, никой не се интересува от теб в професионалния спорт. Абсолютно. И това е нещо, което години наред ти тренираш, че трябва да си първи, никой не се интересува от втория, който е стъпил на луната. Абсолютно. И винаги трябва да побеждаваш, за да растеш и да вървиш напред в професионалния спорт. Нещо, което не важи в един за друг и в семейния живот. Така че това е нещо, което със сигурност научих и така ще продължа в моя живот да приемам по-леко загубите, защото коства и много емоции, които са излишни. А ти научи Същото, последното, което каза, последното, което каза е най-важното, защото както в спорта, така и в семейния живот, който иска да е първи, той иска да е първи и да е на неговото, нали? Съответно, той разбра, че не винаги и всичко е на всяка цена. Мисля, че е много по-спокоен и се научи да живееме, защото ние в реалния живот общи приятели нямаме. Той си има негови, аз имам мои. Но общи семейни нямаме. Да. Как така? Така, нямаме. И идеята на също да участваме в един за друг е за да намериме нови семейни приятели. Така че, нали, това беше нашата стратегия, да намерим приятели. Това надявам се се случи. Надявам се, след като излезнат повечето двойки, нали, с някой от тях да останем приятели. Така, но важното, което нали, научихме и двамата е, че трябва да сме по-спокойни. Което е много важно. Много. Да, много е важно. И в живота навън не го осъзнаваш и не го усещаш, защото е ежедневие натам насам. Не го мислиш, не го мислиш толкова и не разбираш всъщност колко е ценно и колко е важно в отношенията ти. Когато попаднеш в тази среда, разбираш, че това е най-важното. Други неща. Да. Вие въпреки всички трудности вътре, аз съм сигурна, че сте имали много забавни моменти, но искам да ми разкажете така най-любимия ви, ваш забавен момент в вилата на любовта. Кой започва? Мен всичките са ми забавни, повечето игри са ми забавни. Като започнем с първата игра с влизането с колата, ми беше много забавно. И като приключиме вече с последната, там, подреждането на канализацията, всичките бяха много забавни. На мен най-забавният момент с всичките игри ми беше с... Може и дори да не е излъчван. Може да кажете нещо, което се е случило зад камери, което
Най-забавният момент за всичките игри ми е, макар че тогава не ми беше забавно, но в последствие ми най-забавният момент е с тези белоградчишки скали. Тогава ми обяснява за някакви каманяци, виждала, не знам си какво. Да, затова казах тази игра, тя беше много забавно. Виждала каманяци. Как да реша какво е, като видиш каманяци? А моят проблем беше, аз се чудех сега да съм навън или да съм вътре, да карам колата или да карам колелото. Обаче знам, че не всички знамена съм, нали, много окей. И решавам, че ще карам кола. Но в момента, в който казвам, че ще карам кола, се сещам, че очилата ми ги няма. И викаме, добре, сега тук сме супер. И на няколко пъти седа и се опитвам и виждам някакви банкноти там, но освен на, нали, долара, който очевидно може и без да го четеш, нали, то е ясен, че това е долар. Или евро беше, не знам. Долар, да. Другите не мога да ги прочета, защото са много малки буквичките и се опитвам да ги разпозная, опитвам се да ги разчета и не мога. И беше много комично с тези скали, които може би за едно око, което вижда с скали, за мен бяха някакви камъни, които не мога да определя точно какво са. Но се сетих се после, че са в България. Не се сетих къде са точно. Да, не се сетих къде бяха точно, но как? Аз си казвам България, тя чакай да помислиме. България не, да видим, тук има това, може да е Англия. Бум, Англия. България не, това връх, дай да го видим къде е. И така, беше много забавен момент. Но... Да, другия забавен момент е на колелото. Върти се колелото там, където бяха разпънати. Където им... Да. Където главата им се потапя. Да, и главата му се потапя. И аз какво не обичам да ям. Аз обичам риба и всичко, което излиза от морето. И отговор е: риба! Ивайло, какво не обичам да ям? Риба! Ивайло, не обичам да ям. Риба! Какво не обичам да ям? Аз се подтапям във водата, тя ми чете въпроси, аз чувам какво ям. И аз веднага риба, викам докато влизам. След това докато съм, тя продължава да повтаря въпроса, аз във водата не чувам нищо, излизам оттам и само чувам, обичам да ям, и аз риба! И то... Докато си в водата не разбираш какво ти говорят. Тази игра беше много смешна, на мен ми беше много забавна. Тази игра много комична, да, с всичките абсурдни отговори. Беше много готино. Всяка двойка даде по един, два, три, че и повече абсурдни отговори и после естествено, нали, малко напрежение имаше, но няма как без това. Да. Вече в един момент. Да. Идва, на смисъл, има напрежение, когато не разбираш въпроса. Аз чувам какво обичам да ям и като чуя, че какво обичам да ям, аз знам, че тя обича риба и като отговора не, и в този момент вече поотдявам. Да изплисвам ли гена. Какво значи не обичам риба, като ти цял живот ядеш риба, а то въпрос е какво не обичам да ям и тогава вече спираш да мислиш, си изнервен, защото си викаш, тя дала някакъв отговор, който кой знае какво е дала. Като слезе, аз му задам въпросите и тук, да. После, верно. Тогава вече разбрах въпросите. Няма как, като си в игра и адреналин и всичко, и то просто... Логика няма. Логика няма. Другия комичен за мен момент, той не е комичен, той е трагичен, е играта с змиите. Той се поизнерви преди да започне тази игра, заради животните, които са вътре. Имаш ли страх или гнус от... По принцип не харесвам змии. Това е нещо, което казах, че ако има змии, тя ще влиза в аквариумите с змиите, аз няма да влизам. Да, аз даже казах, че мога всичките да ги мина, аз да ги отворя. Да. Може би ще бъде по-добре. И това малко ме изнерви така преди играта. Отделно тези мишки, тези пуховете е такива, не са нормални пухове, те по 1 метър пухове. Не знаеш, такива мишленца. Такива, ама такива. Имаше огромни пухове, да. Те зъбите им такива. Викам, това не е нормално. Това ако крокодил, това ако ме захапе, по принцип те са много бързи. И викам, ужас, как ще ги пивам тия огромни пухове. И малко се изнервих преди играта, честно казано. И така. Ама ето, че си жив и си тук и не си ухапан, не си изяден. Да, преди играта ми вика, и тези мишки са, тия пъхове сега ако му хапе. Аз викам, какво ще стане като хапе? Нали ще хапе за една секунда. Какво? Как ще му хапе? Викам, добре, кажи ми какво ще стане като те хапе? Няма да умреш. Разнася болести. Вика, как разнася болести? Да. Бих искала малко за вас да си поговорим. Да. И за вашите отношения, и за връзката ви. Знам, че така ви е доста голяма разликата, 16 години. Колко трудно е това във вашите взаимоотношения, ако изобщо е трудно? Да.
Аз ще започна. Да. В началото, когато се запознахме, аз не съм имала никаква идея, нали, това запознанство да прерасне в някаква връзка. Беше ми приятно да си комуникирам с него. Всички знаят, нали, какво ни свързваше в този момент. И в моята глава съществуваше само, нали, той е на толкова години, нали, изключва всякакъв вид други отношения. Чакай, ти първите 3 месеца каза, че не си знаела колко години съм изобщо. Как изключваш като ти? Нито аз знаех на колко години си, нито ти знаеш аз на колко съм, не сме се питали. Това, че не знам на колко години си точно, не означава, че не те виждам. Ти си го приел като едно голямо дете до теб. Да, приел съм го там за някакъв приятел. Дете не съм го приемала. В никакъв няма нито един момент, в който съм го приела като дете. Да кажеш на един мъж дете, повярвай ми, от опит знам, не работи позитивно за теб, така че, нали. Но, независимо, че деца си остават и на 64, те винаги си остават деца мъжете. Но, нали, това, което... никога не съм го смятала за дете, защото в нашите разговори винаги съм усещала и съм разбрала, че той не е дете, има доста здраво стъпил на земята но, нали, възрастовата граница седеше на дневен ред, така че никога не ми минава през закъл. Нещата се случиха, защото човек не може да командва сърцето си, нали? И ти не определяш в кой да се влюбиш, дали на колко години, нито какъв цвят, нито каква религия, нито откъде е и в кой град живее или държава. То просто се случва и при нас се случи. Да. То просто идва някой и удряте като смокър парцал и ти нямаш контрол над твоите чувства по никакъв начин. На всеки се е случвало, най-вероятно не поведнъж, но пък това са хубави емоции, защото са чисти. Точно така. Ти какво, промени ли нещо в Ивайло, откакто сте заедно? Може, искаш ли да кажеш ти? Не, дай ти. Тя си подела инициативата, кажи. Не съм подела инициативата, ние сме двама и говорим двама. Ама аз после ще го питам и него. Добре, промених достатъчно неща в него. Странното е, че жените харесват мъжете за това, което са те. После се събират и после почват, ама аз искам това и това да променям. Не мога да разбера защо си харесвате един мъж, взимате го и после почвате да го променят. Свърши ли въпроса? Сега искам това тук да стане ясно за всички. Жените не си харесват мъжа това, което е, а това, което ще стане след време. Повярвай ми. Умните жени виждат потенциал в един мъж. И затова се влюбват. Разбрах сега. О, Боже. Добре. А ти, Ивайло, успя ли да промениш нещо в нея? Не. Тук май кауза пердута само като... Няма как да се промени нещо в нея. Тя е непроменяема, но пък за разлика от нея аз не съм я взел за да я променям. Аз я харесвам така каквато е. Харесвам съм я за това, че тя е емоционална. Само ме гледа и си казва, той да иска не може. Не. Харесвам съм я за това, че е така емоционална, експресивна. Харесвам я такава каквато е и не съм искал да променям нищо в нея. От ден до ден днешен. Но пък за сметка на това промени и станах много по-търпелива, защото повярвайте ми, търпението в големи дози с тебе, да. Смятате ли, че любовта е по-силна, отколкото разликата в годините? Това е отговор. Ти зададе отговор. Смятаме, че е по-силна. Ако не смятахме така, нямаше да сме заедно вече 3 години. Разликата във възрастта беше фактор за мен точно преди да станеме двойка. В момента, в който станахме двойка, разликата във възрастта изчезна. Тя не съществуваше. Тя не се усеща по такъв начин изобщо. Ако не се усеща, защото той е много по-зрял от връстниците си на неговата възраст. Сега не знам как изглежда, но той на дискотека не ходи, по барове не ходи. Той е много... Да. И футболист. Точно така. Брей. Точно. Той е много семейно домошар насочен. Човек. Домошар, да. Много амбициозен, работи, гледа си семейството. За него най-важно е това. Прекарваме време
семейството, като майка му, баща му, нали, цялото семейство, не Цялото, само нашето, да, обича да прекарва време с тях, нали, с дъщеря си. Той е много добър баща, отговорен. Вие имате деца. Те как приемат или приеха вашата връзка в началото или сега? Никой от моето семейство не си е задал въпроса на колко години е Ивайло. Никога не е било... Не е било проблем, нито... Не е било тема на разговор, нито веднъж. Може би сестрите ми отначало са, нали, нормално, какво ще даде един мъж, нали, толкова млад мъж. Това беше в началото. Вече никой не задава такива въпроси, защото вижда, че той е вече е зрял. късно. Ама в началото... В началото имало, да. Имало е, нали? При теб... Сестрите ми съм. А при теб, Ивайло? При мен аз така по друг начин се изкажа от Ивана. Аз смятам, че когато срещаш един човек, ти не се питаш този човек на колко години е, пък ако е на моите години, значи може да се влюбва в него. Не се питаш, нали, каква националност е, не се питаш абсолютно нищо, просто това е нещо, което се случва между вас и то не се избира по години цвят, ръст и не се контролира. Така че ние няколко месеца въобще не знаехме и не сме се интересували на колко години. Нито тя ме питала аз на колко години съм, нито аз съм ме питал нея. Просто нещата между нас се случиха и вече когато се бяха случили, ние разбрахме всъщност кое на колко години е. Сега естествено знаехме, че има някаква разлика между нас, да. Знаехме, че има някаква разлика между нас, но не знаехме колко точно е тази разлика. Понеже той е по-зрял, аз съм по-луда, така че почти изравняваме Изравнявате границите. Защото аз малко... Добре, как да преборим това неодобрение в обществото, което е двойки, които са с по-голяма разлика в годините помежду си? Защо толкова не се одобрява това нещо? Аз това нещо не мога да го разбера, не знам откъде идва. Това са някакви такива консерви. Които... Консервативно мислене е от едно време най-вероятно. В крайна сметка важно е как се чувства човек и какво му дава партньора. Защото хората по принцип имат много ограничено мислене и не харесват различното. Това е възпитание, което идва от много години назад, за съжаление. Малко като по-старото поколение. Като по-старото поколение, точно така. Нали, семейството е едно, трябва да сте на една възраст, трябва да се ожени, трябва да имате деца, трябва да имате къща, трябва да имате кола, трябва. И ти като си закърмен с трябва, всичко, което не включва трябва, ти е извън границите на нормалното. Да, е извън границите на нормалното. Което е доста тъжно. Според вас това нещо ще се промени ли някога? Според нас това нещо ще се промени, защото виждаме, че все повече хора живеят според сърцата си, според собствените си виждания и нужди, без да се съобразяват с хорското мнение. Едно време всеки човек си казваше: леле, какво ще кажат хората? Днес те сега го казват, но все повече хора не се интересуват какво ще кажат другите хора. Защото аз съм на мнение, че имаме един живот. И това е сега. И живота не е това, което е било преди, не е това, което ще се случи утре, а това, което се случва в този момент. Абсолютно. И само това има значение. Трябва да го живеем сега и днес. Точно така. Не трябва да седим в миналото, защото просто се губи тотално, но не трябва да живееш и в бъдещето, защото ще се разочароваш. Да, и не знаеш какво ще се случи. Какво се случва сега. Абсолютно. Когато човек се освободи от предразсъдците, от мислите върху това какво мислят другите за него, почва да живееш много по-свободно, много по-щастливо и много по-лесно. И бих казала, почваш да живееш собствените си живот. Защото докато мислиш какво ще кажат другите, ти живееш живота на другите, не живееш твоя живот. Абсолютно. И това нещо се надявам аз да изчезне в някакъв момент. Защото пък вие сте и страхотен пример за това, че дори с такава голяма разлика, въпреки всичко, има любов, много любов, мир, разбирателство, всичко, което трябва да има в едно семейство. И показвате, че годините не са от значение в случая. Не съм. Така че
Добре, разкажете ми как пламна вашата любов в другия формат ли се случи? Още тогава вътре ли усетихте това пламъче, което така ви подклада и после стана пожар и ето ви тук 3 години по-късно? Ами то се случи така преди формата още, реално. Така. Ние влязахме в формата вече като двойка. Всъщност, той се случи точно преди да влизам. Цялата история е следната. Ние се запознахме на кастинга, на това реалити, докато течеше кастинга. А тогава по това време и двамата сте били необвързани. Дайте ми друго въпросче. Тук само истината при мен. Значи, аз бях във връзка, която беше приключила 2 месеца преди това. Да. Преди да вляза. Да. Той обаче май не. Ти? Аз, моето положение е много сложно. Човечета мъж щях те подхваля. Значи да те похваля. Футболист не ходи по дискотеки, не ходи по барове, ама тук се изложи. Аз пак съм си захвалене. Замина. Шегувам се. Така, аз така бях в едни много така сложно положение. Не положение, отношения. Отношения, да, много сложно, много сложно. Положение, все едно си бил вързан, някакво положение такова, не което съм бил може... вързан, просто аз сам си поставих така ни... То е много дълго, как да го обясня. Значи аз имам дете. Да, и просто си бях поставил така граници, че трябва да се жертвам заради детето ми един вид. И... Много е сложно за обяснение. Не е сложно, ти го каза край с 3 думи. Да. Била във връзка, в която е дал за... Де факто, дори преди вашите отношения, то там вече е било пред приключване. Много години преди това. Не е било, в смисъл, то години наред, просто така... Не е вървяло. Просто ние живеехме в различни планети, различни светове. Аз живеех, бях футболист, обикарах из градовете сам. Тя, майката на детето ми си живееше отделно, просто един вид само за пред хората, заради детето. Реално не сме били семейство или в някаква връзка такава. И в един момент се пръква Ивана и се взима решение. Много е важно да се взимат решения. Аз по принцип сега това, което си говорим, не е срамно, не би трябвало да е тайна, защото аз съм много против хора да седат заедно в отношения само заради детето. Честно ви го казвам. Изключително против съм. Аз съм дете на разведени родители от мъничка, което знам, че просто виждам и приятели мои, те се измъчват да седат заедно, само в името на детето, защото си мислят, нали, че детето не разбира и не знае. А всъщност, детето живее в семейство, токсична среда. Без любов и това, което вижда, това и ще търси като порасне. Точно ще живее и ще направи семейство, което ще бъде без любов. И ако хората помислят малко, че трябва да дават пример на децата си, да бъдат смели и да следват мечтите си, ще помогнат много на децата си. Защото вярването, че да си дете на разведени родители е по-лошо, отколкото да си дете с мразещи се родители, нали, не съм съгласна. Аз също го подкрепям това. Има хора, които подкрепят другата теория, че е по-добре. Нали? В случая това, което ти си направил, но да, то прави се в името на детето, но според мен не е редно, защото просто живее в една изкуствена среда. А това да си дете на разведени родители не смятам, че е лошо. Напротив. Можеш да си щастливо. Ако родителите са достатъчно зряли и мислещи за детето, това дете би било по-щастливо, отколкото в една къща с 2 родители, които се мразят. Да, това е истина. Просто... Ти даде ли си сметка след като направи тази крачка? Аз си дадох сметка преди да направя тази крачка. Реално заради това така и промених, нали, всичко, защото прецених, че така измъчвам дори самото дете, защото както вече вие двете споменахте, тя живее в една среда, в която тя расте и вижда, че
това не е нормално. Двамата родители не се обичат, не живеят като семейство. Не живее в любов, то не израства не живее, в любов. самото дете не израства в любов. И прецених, че по-добрият вариант е да им, нали, да се освободя от това, от тези отношения и да й покажа, нали, да й дам пример, че винаги трябва да избира щастието и че винаги трябва да... Нищо да не е на сила. Нищо да не е на сила, да. На всяка цена. Какво е семейството за вас? Ами за мен лично семейството е най-важното нещо въобще в живота. Без семейство аз съм разбрал, че нищо няма значение, защото дори да постигаш успехи, ако нямаш с кой да ги споделиш, не си заслужават. И това е нещо, което за мен лично е най-важното нещо. За мен семейството също е всичко. Семейството е за хората, нали, партньора и другите членове от семейството, са хората, които винаги ще седат за теб, каквото и да се случи, и дори и когато сбъркаш. Абсолютно. И това, което, нали, го знаеш навън, но не му даваш стойност, е това, че във вилата бяхме аз и той. И каквото и да се случи, там бяхме така. По-голяма подкрепа. Да, и... Да, защото това е нещо, което аз... Нали, тя имаше много голямо желание да влезе в вилата на любовта, за да намери приятели. Аз през цялото време пък исках да я науча да й покажа, че всъщност най-важното нещо е семейство и най-важното нещо сме само ние двамата, защото приятелите могат да са до теб днес, утре да не са, но твой партньор остава за винаги, той те подкрепя в най-трудните моменти. И... Това го знаех. Не беше нужно, но нямаше съжаление. Да си го потвърдиш вътре в самата вила. Да, по принцип. Ние сме най-важни. Не само по принцип, а де факто. И де факто, да. Така, прав си. Когато си прав, господари. Говори ми. Ивайло, може ли да ми разкажеш за теб и за футбола малко повече? Как се запали ти по този спорт? Ами... Ти на колко години започваш? На 6 годишна възраст. Реално, моя баща, първо, той е бил футболист и е бил, казва, да, аз не съм го гледал естествено, но казва, че е бил много добър. Дядо ми постоянно го фареше колко е бил добър, най-добре в целия отбор и аз израствам от малък с тази мисъл, че той е много добър футболист. Футболно семейство. Така, обаче там на 18-19 годишна възраст той решава да прекрати кариерата си и да спре да занимава с това нещо много рано. И в моята рана възраст, 5-6 годишен детска, баща ми ме записва и започвам да ходя на футбол. В този момент той почва да ми обяснява, нали, че аз не съм толкова добър колкото него, да не го излагам, да не хода да играя само да му развалям реномето и така нататък. И аз решавам, че ще спра с футбола. Спирам с футбола на 6 години и една година не искам да чуя за това нещо, вече... Ти започваш, една година играеш и спираш. По-малко даже играя и спирам и има едногодишна пауза. И след един ден дядо ми се прибира вкъщи, една година по-късно и казва, записвам те на футбол, утре започвам те всеки ден. И така той ме върна в футбола, реално дядо ми, ако не беше той, може би днес нямаше да съм се занимавал с това. И започвам да играя футбол тогава отново на 7 години. И това нещо, което аз съм обичал, винаги искал съм да бъда много добър в него, дали да се докажа на баща ми или по друга причина, но от 7 годишен до 28 не съм спирал да занимавам с това нещо. На 18 години започва моята професионална кариера, юноша на ЦСК, след това първи отбор. Ти си играл вратар. Да. Кой те насочи към тази позиция? Защото повечето момчета си мечтаят да бъдат нападатели, да отбелязват голове. Аз реално първо бях нападател. Ето. Започвам като нападател, бях изключително бърз, не можеха да ме спрат, мисля, по 2-3 защитници ме пазеха, не можеха да ме спрат, защото бях изключително по-бърз от тях, но когато стигнах до вратата, не можех да вкарам и не можех да вкарам. Стигам до вратата и я виждам, тя се смалява.
И не влиза. И един слънчев ден отиваме на матч, вратар се контузва и всички се чудят кой ще стане на вратата, и там решават едно друго момче да стане на вратата, обаче той каза, аз не знам как се пази. Викаме, аз ще науча. Аз нищо не разбирам вратарство, аз ще го уча, слагам ръкавиците, почвам да правя там някакви плонжове и в този момент разбирам, че това е нещо, което много ми харесва и искам да правя. Защото реално за да си вратар трябва и да си малко луд, за да не те страх. Абсолютно. И в този момент реших, прибрах се вкъщи и казах, дядо ми, утре отиваш и кажеш на треньора, че искам да съм вратар. И така дълго съпротива имаше от треньора да ме сложи вратар, защото аз наистина бях много бърз. Но накрая дигна ръце, реши, че не може да се бори повече с мой над и ме сложи вратар. И така реално около 10-11 годишен започнах да бъда вратар. И всеки изминал ден ми харесваше все повече и повече, влюбвах се все повече и повече в тази позиция. Защото тя е много комплексна, трябва може да играеш с ръце, с крака, да си смел, да излизаш, да пресиш центриране, е много по-ангажираща и много по-отговорна от всяка една позиция на терена, защото за теб няма никой, ти си последната преграда и вратара винаги е виновен и си сам. Абсолютно. И така, реално станах вратар. След това, както казах, вече имаше на ЦСКА, първи отбор на ЦСКА, след това преминах през много отбори в България, Локомотив София, Спартак Варна, Локомотив Пловдив, Пирин Разлог. По-лесно е да избера отборите, в които не съм играл в България, отколкото отборите, в които съм играл. Докато 2018 година отидох в Англия. Така стигнах и върха на моята кариера. Бях във втори отбор на Уест Хем. Това е отбор от Висшата лига на Англия. Много високо ниво. Нали, всеки футболист мечтае реално се докосне до върха на футболната пирамида. И ти си спрял скоро всъщност. На 28 години и причината да разпръс футбол беше Ивана. Чак да се върнем на въпроса. Какво промених в него? Тя реално ме беше бутона, който каза край. Спираш с това нещо. Това между другото ми беше следващия въпрос. Исках да знам защо е спрял той с футбола. Ето, защо е спрял с футбола? Обясни, защо спрял с футбола. Вече съм сигурна, че вашата любов е огромна. Значи това да накараш мъж да направи такава крачка. Аз ще разкажа и там какво беше, като спрях. Я да чуя. Дай да чуя, че 2000, както вече казах, аз съм в Англия, стигнал съм върха на моята кариера, уникално високо ниво, обаче в този момент, като всеки така българин, вече си помисляш, че си най-великия, много си добър, всички разгреват за теб на жаргон и идва тогава моят менеджер по това време в този конкретен отбор, уж на преговори с отбора, пак той няма нищо с моят трансфер там, но имам договор с него, идва, преговарят, не се разбират нещо и той казва, ела си в България, аз ще ти намеря по-добър отбор, тук няма се реализираш, ще отидеш да играеш в изброяваме там едни грандове, аз като чух викам, тръгвам си, аз съм вече номер 1, няма кой да не ме иска. И от Уест Хем, от върха на пирамидата, се прибирам в България в Струмска Слава Радомир, отбор от Б група. Само да кажа в Уест Хем, само да кажа в Уест Хем си имах личен готвач, личен физиотерапевт, личен доктор, личен масажист, мисъл цял екип, който се грижи за теб. Прибирам се в България и той вика, менеджер ми каза, ще отидеш да тренираш само в Струмска Слава, да поддържаш форма няколко дни, докато ти намеря отбор. Прибирам се аз, качвам се на лагер. Това е отбор от Б група, професионален футбол, качвам се на лагер. Влизам в ресторант, в който се храни отбора и гледам пържени езици, дропчета, сърца, трошия и ракия пият. Честен кръст. Ракия по време на по време на лагер. И аз влизам и не мога да взема решение. Викам, какво става? Сигурно не е организирана вечерда тази вечер. Дай ще им как е на закуска. Слизам на закуска. Закуската беше пържени фили. Честно, пържени фили беше закуската и аз вече тотален шок. Обаждам се, викам, човек, къде си ме докарал? Те да дропчета, сърца, езици. Викам, какво става? Изтърпи само няколко дни да намерим отбор и тези няколко дни преминаха в започване на подготовка и оттам започна първенството и преживях 4 месеца шок и ужас. Като треньор на вратарите ми беше човек, който първата му работа беше сотаджия, втората му работа беше да работи в една мандра, прави сирене, третата му работа беше диджей и свободното време дошли да ни е треньор на вратарите, което беше безумие. Нали? Какво? Да, много често се случва си с закъснява за тренировка и идва с сотаджийската кола, слиза и почва ми би удари с кубинките и с униформата, което аз се депресирах в този момент. И тогава реално дойде тази възможност да участвам в това реалити. И аз казах, трябва да направя това нещо, за да ме оттърси от цялата този шок и ужас. Отишъл. Да.
И се записах да участвам тогава в това реалити. Срещнах Ивана и след като излезахме от реалитито, Ивана каза, че е крайно време да спреш да се занимаваш с футбол, защото бил си там, сега си в България, без отбор си. Не, предложенията, които идваха в този момент, бяха незадоволителни отбори. Някакви отбори, не знам, аз понеже не разбирам от футбол. От ниско ниво? Да, от ниско ниво, примерно за 1000 лева заплата, 900 лева заплата, трябваше да ходи в еди си кой град и така нататък. Неща, които... Нали, малко, да. Да. И истината беше, че той все още вярваше, че от тук пак може да отиде някъде в някакъв много силен отбор. Само че аз имаха друга визия. Така гледах на нещата от различен ъгъл. И така му обясних всъщност ситуацията и на него беше доста трудно да я разбере и да я приеме. Преживя този отказ от футбола много трудно, много болезнено, но пък за сметка на това... Даже няма да забравя момента, в който аз вече осъзнах, че защото този разговор се води 1 месец, той не се води 2 дни. Даже повече. И даже повече, но в момента, в който вече осъзнах, че съм се отказал от футбола и спирам да играя в футбол, бяхме в кухнята в апартамента, в който живеехме, и аз осъзнавам това нещо и седа и 2 часа рева като бебе, ама рева със сълзи, и тя седи и ми се смее. Викам, какво ми се смееш, бе? Ти не можеш да разбереш какво е това нещо. Мисля, ти си дал 28 години от живота да тренираш дворазово всеки ден за това нещо и изведнъж осъзнаваш. Това е голяма болка. Тук ревах като бебе 2 часа, няма го забравя никога, но тогава вече осъзнах, реших, че е крайно време да спра това нещо и реших, че трябва да направя нещо, за да се промени тази отровена атмосфера в България около футбола, и тогава започнах да се занимавам с това, с което се занимавам сега, а именно застартирах проекта БГ футболни проби. Един проект, който само тя вярваше в него, че може да се случи, и беше човек, който ми даваше сила през цялото време да не спирам, докато не го реализирам. Ти де факто се занимаваш там с подрастващи. Точно така, да. Какво виждаш там? Какво виждам? Как мотивираш подрастващите да гонят, нали, целите си, кариерата си, при положение, че знаеш какво е състоянието на нашия футбол в момента в България като цяло? Мотивирам ги най-много с това, че искам да дам път да се реализират, искам да дам път на родните таланти, защото знам, че има много деца и много момчета, които имат много качества и не отстъпват по нищо на талантите, които са в Европа, но просто никой не им дава път да се реализират, никой не им подава ръка, защото няма какво да се лъжим в България. За съжаление, в атмосферата в целия спорт, не само в футбола, е, че ако не познаваш точните хора или няма кой да ти помогне, няма шанс да се реализираш. Например, ако едно дете от Каварна или от Шумен или от някой град, който е извън София, ако неговите родители не познават някой човек в София, който се занимава конкретно с футбол, той няма никакъв шанс, защото никой не ходи да ги гледа тези деца, дали имат качества, дали нямат качества. И така на по 18-19 години те спират с футбола, защото нямат поле за реализация. В тези малки градове няма отбори, няма пари, и на 18-19 години си дал целия си живот в едно нещо, на което накрая го намразваш, защото не си успял да се реализираш. Какви възрастови граници идват при теб? От 8 до 24, целият диапазон, защото в България, за съжаление, е много труден прехода между юноши и мъжки футбол. Тогава много деца спират, много млади таланти спират с футбола, защото не успяват да се реализират точно по тази причина, че никой не им дава път. И тук мога да дам една статистика тъжна. За миналата година 2000 човека са свършили на 18 години с юношкия футбол, т.е. трябва да продължат в мъжкия. От тези 2000 човека само един е продължил да играе професионален футбол. 2 аматьорски футбол и всички други 1977 човека бармани и сервитьори. Тоест ти на 19 години спираш с нещо, което си дал целия си живот. Затова границата е толкова висока, защото искам да дам втори шанс на тези момчета да се реализират в това, за което са мечтали, и да сбъднат мечтите си. И понеже въпросът беше как ги мотивираш, аз само ще добавя, че децата са много мотивирани, повярвай ми, адски мотивирани са, но нямат възможност. И този проект е кауза и
да помогне абсолютно да даде шанс и да им даде път. И успява, защото колко деца са взети. За мен лично това е една кауза, която, тъй като аз, нали, заради моят път, никой нямаше през това време, кой да ми помогне. Просто имах шанс, късмет и това, че не спирах да го правя, не се отказвах. И да вярваш в него. Да вярвам в него. И затова успях да се реализирам и просто знам, че има много таланти и искам да дам път на тези деца. Една история, която много ми е останала така на сърцето. Двамата сме плакали за много деца, чувайки техните истории, но тази това детенце от провинцията. Това детенце от провинцията и майка му тренира с него всеки ден. Ходи му подава топката. И това дете... Сега и аз ще се разплача. Да, и това детенце на колко дни беше? На 10? 8? Да, на 12 години. На 12 години. Много добър футболист и майка му ходи да тренира всеки ден с него след училище. И дойдоха на пробите. Да, организирахме футболни проби в Хасково. Той дойде и го харесаха. Той е толкова добро дете, добър футболист, наистина с бъдеще и го искаха даже от няколко отбора. Да, харесаха го няколко отбора. А той не е било в нито една школа, това дете. Ти представяш с какъв талант е. Никой професионалист не е работил с него. Майка му... Той не е бил в школа, защото живеят в Димитровград. Там отбора, който тренират, играе в някакви долни дивизии. Майка и баща му нямат финансовата възможност да го карат всеки в Хасково да тренира. И той тренира с майка си на стадиона. Отидохме, организирахме такива проби в Хасково, той дойде, хареска го, в момента е няма споменам отбор, доста голям отбор в България, тренира, пансион, спане, храна, училище, всичко, стипендия. И така вече има над 115 реализирали се деца и променили си отбори. И това няма да спре, защото проекта продължава да работи все повече, с по-голяма сила и има идея да направи... Искам да направя и футболна школа, които да помагат точно на такива деца като него. Които нямат възможност да... това е много хубаво, хора. Браво. И се надявам и ти пожелавам целият късмет и целият успех в това начинание и дано наистина да успееш в него. Вие двамата гледате ли заедно футбол? По принцип, аз въобще не гледам футбол. Него го викат даже да коментира футболни мачове и казва, ама ти един път няма ли да ме гледаш, аз не го гледам. Сега нито мен гледа, нито мачове, нито нищо. Да, не съм за Палянко. Ходили сме и заедно на мач, но това е рядкост като цяло. Харесваме преживяването на мачи като на концерт. Има много емоция. Да. Но там... Виж сега, води жената на концерт. Тя отива на концерт и на футбол. Да. На футболен мач. Левски или ЦСКА? Аз съм имаше на ЦСКА, така че... Добре, ще направя, че не съм те чула. Но в момента аз не гледам като запалянко на Левски или ЦСКА. Аз съм професионалист и за мен двата клуба са на едно ниво. Просто работя и с двете страни нямам пристрастия. Да, нямам пристрастия. Все пак има и преди, че като си играл и там, то си ти е на сърце, няма как. Ти го казваш. Вие от кой тип двойки сте? От типа двойки, които закъсняват или които заковават на минутата? По-скоро сме точните двойки. Аз не обичам да закъснявам, макар че на него му е трудно да бъде точен, но ако трябва да ходим някъде двамата, Ама ти не закъсняваш ли? Аз не закъснявам. Той аз в принцип не закъснявам, обаче... Не знам. Просто си фиксира много срещи. Да. Ти май закъсняваш и тя се дразни. Не закъснявам. Хванах ли го? Хвана го. Пише ти на челото, закъснявам. Той закъснява, защото по принцип си урежда някакви невъзможни срещи. Примерно, знае, че в 3 часа трябва да е тук, но в 3:30 се е разбрал, примерно в Люлин, да бъде на среща с някой си, защото той му казва, може и в 3:30 и той му... Да. Ма как да, нали не може? Какво му казва на човека? И затова закъснява редовно, защото не може да казва на човека, виж сега, аз имам работа, мога в 4. Не мога да казвам.
Кое ви вбесява един в друг? Кое те бесява? Ох, мале. Какво значи ох, мале? Като излезе с някакво такова изказване нереално. Много ме вбесява. Какво, например? Някое нелепо такова. Нелепо, да. Нелепо за някакви несъществуващи неща, които той ги е видял и според него са така. Направо ме вбесява. Да, така. А теб? Мен ме бесява, като почва ми се кара. Тогава ме бесява. Явно има защо. Щом ти се кара, значи има защо. Тя според мен винаги има защо. Между другото, зарежете базика на страни, обаче независимо вашата разлика в годините, аз също съм на мнение, че мъжете сте големи деца. Това си е ваше мнение. Аз не го споделям. Малко се вдеценяват. Да. От време на време направо ставате нетърпими. Добре, коя черта в другия ви е любима? Мен любима черта ми е, така ще се изразя по-жаргонно, че тя е куче. Какво имам пред под куче? Тя е човек, който никога не се отказва, никога не се предава. Тя е изключително такъв характер силен, който може по гръб да се влачиш и по корем, но не се предава и факт е примерно една случка в предишното реалити, тя изкара така доста дълъг период сама на остров, без никой около нея и въпреки всичко нищо не я сломи и продължи да се бори. Това е нещо, което аз така се опитам от ден едно да придобия също от нея и да не се сломявам от нищо и да се боря с пълни сили. Това е любимото ми нещо. На мен това, което ми харесва в него е, че той обича в повече. Това много ми харесва. Да. И много е романтичен. Нещо, което аз не съм, за съжаление. Много ми се иска, но ако не ти идва отвътре, не можеш. Човек. Даже съм искала съвети и пак не ми се получава. Толкова ми е трудно. Как да бъде по-романтична? Много ми е трудно, но той е много романтичен, прави много жестове, изненади и това е нещо, което много ми харесва в него. Наистина. А ти какво ще исках, но нямах възможност. Да. Признавам се. Иво, ти си много първичен. Само като чуеш първата дума и стреляш. Да. Според теб това твоя слабост ли е или... По принцип е слабост, защото е нещо, което в такива социални игри, примерно както е един за друг, на хората не им се харесва да им казваш слабостите, не обичат истината. Това е нещо, което аз, когато видя неправда или нещо, което е клевета или лъжа, просто не мога да се сдържа и веднага си казвам какво мисля. Не обичам несправедливи неща. Аз не обичам, ама съм научила едно нещо. Не давай непоискано добро. Не прави непоискано добро. И не си казвай мнението, ако не са те попитали. Така че, ако почнеш да живееш по този начин, повярвам ми, че ти е много полезно. Знам. Просто ми е трудно да... Не, че не сме прави. Може да си прав, но винаги има друга гледна точка и хората не ги интересува. Аз това го научих много рано. Бях много млада. Опитвах се да помогна на една приятелка, която според мен беше в деликатна ситуация и бях супер разочарована, защото тя не се възползва от моята помощ, а така я пренебрегва и тогава разбрах, че всъщност... То малко го има и момента, в който направи добро, изяш... Да, точно е, да. Да не казвам. Да, но просто ми е сложно да премълчавам някакви такива неща, но със сигурност трябва да се опитам да го така... Да се овладяваш да се овладявам, да, и да не си казвам веднага каквото ми е на душа. Между другото, да, това понякога много пречи. То е малко нож две острията. То хем да си така, хем да не си така. Просто може би трябва да знаеш в коя ситуация какво да кажеш. Да, със сигурност е така. Нищо, виж сега в един за друг, може тук виж си го научил. Според мен го е научил. Това ли беше едно от нещата, които научи ти вътре? Да, това беше едно от нещата, че трябва повече да премълчавам, че трябва да преглъщам повече егото си, че трябва да се съобразявам повече. А ти какво научи, Ивана? Не знам. Ние излезнахме с нощи
И не знам какво съм научила за себе си. Истината е, че нали, няма да споменавам на колко години съм, но все пак това е една практика. Доста житейски опит. Доста житейски опит. Аз се занимавам и с психология, и тръгнах на терапия на 25 години. И много съм работила върху себе си. Мога да кажа, че аз на неговата възраст бях по-абсурдна от него. Нали? И да, но съм работила, за да стана това, което съм. Човек, докато е жив, се учи. Аз продължавам да, както правя терапия на моите клиенти, така ходя на терапия. И това няма да се промени. Продължавам да уча и да търся винаги това, което... Да откриваш нови неща за себе си и винаги да си задавам въпроса във всяка ситуация, нали, къде съм сбъркала аз първо и после да видя цялата картинка. Има ли според теб момент, в който човек си казва, аз няма на къде повече да науча за себе си? Аз съм научил всичко, аз знам всичко. Когато дойде този момент, значи си свърши, твой живот е свършил. Няма такъв момент, нали? В който можеш да кажеш, аз научих всичко. Защото знанието е безгранично. И разбираш колко не знаеш, когато започнеш да учиш. Абсолютно. И колкото повече учиш, толкова повече разбираш, че не знаеш. За теб, така житейски опит, неща, които са ти се случили в живота, според теб това доста по-ценно ли е, отколкото, примерно, терапии или разни... Да седнеш да го научиш като по книга, както се казва? Значи, ако за да осъзнаеш това, което ти се случва и да го преработиш, трябва да си много осъзнат. Не всеки човешки мозък работи по тази логика и по този начин, сам да може да преработи и да осъзнае това, което ти се случва. Дори във вилата говорих с много момичета. Ти знаеш, има моменти, в които едно такова безкрайно чакане. Да. Ужас. Така. И в тези моменти, говорейки с момичетата, те не разбират, не осъзнават нещата, които им се случват, решенията, които правят, защо са ги направили, но знаят, че нещо не е окей. Така че това може да го разбереш само с помощта на трети човек, терапевт. Ясно. Защото за да разбереш нещо, ти трябва да започнеш да си задаваш въпроси. Хората не си задават въпроси. Като имаме в предвид, че в тази изолация там, начина по който сме били и вие сте били във вилата на любовта, това е един затворен кръг, където там много-много не си на себе си. Да, аз не говоря за ситуации, които са свързани с вилата, ами ситуации в живота на тези жени извън вилата. Да. Ти имаш предвид извън вилата, да. Да, за техни ситуации говорили сме за някакви неща, примерно за това те как се чувстват в някакви ситуации, за децата, за решенията, които взимат с децата, какво причиняваме на децата си. Примерно те осъзнаха, че всички родители, независимо колко си добър родител, всички родители травмираме децата си. Това беше шок за тях, разбираш ли? Примерно това, че ти спиш с детето ти в едно легло, ти не го правиш заради детето, ти го правиш заради себе си. И това е егоизъм. Разбираш ли? Да, всяко нещо, абсолютно. И ти не позволяваш на детето ти да расте и да бъде самостоятелно. Да, и после се чудиш, що и така нататък. За такива неща сме говорили, така че за да ги осъзнаеш, трябва да започнеш да си задаваш въпроси. И е трудно. Хората наистина не си задават въпроси. Те не искат да си задават въпроси. Да, защото повечето случаи отговора не ни харесва. Естествено и не искаш да бъде и чут, защото така ти изнася. Ами добре, мили мои, нашия разговор върви към приключване, обаче преди да приключим, искам да ви благодаря, че бяхте тук при мен и да ви задам един въпрос, който задавам на всяка една двойка, която идва при мен. Могат ли Ивана и Ивайло един без друг? Не. Хайде, целунете си. Влюбени гълъбчета, това беше всичко от нас за днес. Може да гледате епизодите в Nova Play, VBOX 7 и YouTube, а за останалите доста така забавни и интересни моменти от Вилата на любовта може да гледате в Instagram, TikTok и Facebook. И до скоро!